специален. Добър вечер, уважаеми зрители. Така изглеждам аз. Ти капала ли си? Да. Тя се е капала, аз не съм, но сме еднакво мокри. Това е след ден, в който имаше много дъжд. Който първо се обържихме. Първо се опържихме, после и после се разкиснахме. За да не дигаме шума. Детето. Първо така се позагряхме и после се позадушихме малко. Да. Така, пара и дъжд. Имаше много интересно явление, което смятам, че беше нещо като супер. Значи, беше супер горещо през деня и след това изведнъж завалява, така из ведро. След това спря да вали и имаше такава пара, че навсякъде беше точно като нещо, като сауна. Горещо, но мокро. Нажеженият цимент изпускаше невъобразимо силни изпарения. Поради това е все едно на един нажежен тиган, който си го нажежил на котлона, да му лиснеш леко студена вода и да става каквото става. Да. Но общата идея е всъщност, че ние сме еднакво мокри. Аз не съм се Аз първо се опържих днеска, понеже бях с малко по-къси гащи и разбира се, отново изгорях. Бихте ли показали тема си? Pretty girl next to me. Да, просто е невероятно с моите крачоли. Да, но аз пък си взех един много приятен на външен вид дъждопран. Бих могла да ви демонстрирам колко зашеметяващи смешни са. Да, след като почти ми изкара ангелите с да, аз се прибрах и леко я изплаших. Но така е, трябва да се взимат неща от хората. Когато са безполезни, аз си взимам други неща. Тях взимам си храна, взимам си дъждопран. Шапки. Също така чадъри. Имам няколко чадъра, няколко шапки, няколко дъждопрана, имам плюшени играчки, лъжици. Гащи. Гащи нямам. Време е да поискаш. Ще искам и гащи, но идеята е да покажа колко Густи, гащи, чорапи. Прекрасно изглеждам, просто искам да ви демонстрирам много. Да, видиш на Питър Пан, само че не е зелен, ами червен Питър Пан. Много съм фешън. Това е моята аларма. Аз съм тук Джеймс Бонд, точно всичко трябва да е по час. След малко предаването ще се пренесе в кухнята, където ние с моята прекрасна съквартирана така. Еки! Ще правим съндвичи. Може ли само да обясниш за историята от вчера, когато ти отвори един господин и след това, затваряйки вратата, обясни на седящите в да. Значи вчера в момент днес съм горе-долу така разноцветна, макар и мокра. В смисъл, карала съм горе-долу да изглеждам като човек. Но вчера бях с розови панталони, розова тениска, която е някъде там, и розова фипичка като тази, синята, но розова. И правих демо на един човек. Той не пожела да купи книгите или да му обърна особено голямо внимание. Но след като затвори вратата, аз тръгвайки си чух It was a very impressive salesperson. И си го записах, разбира се, в там, където си пише къде има деца и къде няма, на плачета, на отпаче. И много се забавлявах с това през целия ден. Имах и други истории. Общо взето и днес беше интересен. Това всеки ден е интересен. Да. Би ли спрял камерата, защото не се чувствам точно като холивудска звезда в момента. Аз пък се чувствам перфектно, погледни просто тази съвършена мокрота по моята тениска. Но тя наистина е мокра. Тя не е мокра. Това е просто камуфлажна тениска. Изглежда мокра. Антимокра. Да.
Като седиш пред хората, няма да знаят, че е много. Че съм потна отгоре. И няма да си мисля. Аз всъщност пък днес съм изгоряла на различен вид тук триъгълно деколте, защото другите ми тениски са малко по-затворенички така. Мен ми изгоряха колената, разбира се. Имам прекрасна book girl прическа. И тази седмица, събота и неделя ще ходим, неделя ще ходим в Чикаго, което е супер cool, супер фешън. Но аз трябва да отидем да правя сандвичи и да се обаждам на разни хора, защото ние тук сме заети хора, общо взето нямаме време за такива неща. Но все пак намираме, защото Това е Music Idol. Time management. Още една. Не, това е просто защото е 10 часа и 0 минути и 30 секунди. А това е Powerbook шапка за против Big Brick неприятни хора. Powerbook Big Brick. Просто заболядаш една сутрин и аз казах, взех си дъждоборана, обаче забравих си шапката и няма. Може, имате ли някакво такава излишно? Тя жената ми предложи чадър, обаче аз казвам, ами аз съм с колело и не мога да смисъл с чадър, просто защото бях взела чадър от предната къща. И тук взех шапка. Много сме хитри. Така че днес съм само с дъждоборан, но утре ще събера повече неща, ще се поправи. Но пък днес ядох много храна по къщите. Ядох вафли, бисквити, пустити. Общо взето всеки ден ям поне по един пинат батър джели сандвич. Знаеш кога викам? Някоя като се права си даун или дойдем с нея и като й каже, че аз им казвам, че като се върна, че може да са ми направили пинат батър джели сандвичи, кукис, ако не могат да ги пекат, да ми купат. Те казват добре. И накрая, ако се окаже, че няма да взима книгите, аз им казвам, и щом няма да се върнеш, може ли да си взема сандвича с лекар? Да. И правят сандвичи. That's pretty much how it works. Който не си купи, трябва да подмазва. Аз винаги си взимам, събирам си химикалки имам много. Викам, тази химикалка винаги ми прави проблеми, не пише баш като хората, да имате някоя свободна. И така пренасиме се в кухнята. Цяло от моята пакирането.